Защо НАТО иска по-голям контрол над Северния полярен кръг? Защото Русия има с една трета повече военни бази в Арктика, отколкото всички държави от НАТО взети заедно. Москва строи и повече ледоразбивачи с помощта на Пекин, след като Китай се обяви за сила близка до Арктика. Някои от страните членки на НАТО се опитват да променят това. По време на срещата на върха на НАТО във Вашингтон, САЩ, Канада и Финландия обявиха сключването на пакт за строеж на ледоразбивачи за полярния регион. Защо тези кораби са толкова важни? Те прокарват през леда плавателни канали за по-малки кораби, като брегова охрана или патрулни катери. Ледоразбивачите позволяват по-сигурен транспорт на товари, както и достъп до по-отдалечените арктически постове. Освен това, те поддържат Северния морски път и Северо-западния проход, отворени през цялата година, което означава по-бърз транспорт между Европа и Азия. Моментът НАТО да реши да разшири достъпа си до Арктика не е случайен. Наскоро и Швеция се присъедини към Алианса, което означава, че всички арктически страни, с изключение на Русия, вече са негови членове. От друга страна, това вероятно ще даде още по-голям стимул на Русия да демонстрира по-голямото си влияние в региона.